Днес ще говорим за храненето, как да го смятаме, какви методи може да използваме, за да е по-лесен целият процес. Клипа, който гледате в момента, нямам подходящи кадри, както казах. Не знаем нещо в окото. За клипа, който гледате в момента, нямам подходящи кадри. Така че качвам просто някакви кадри на някаква активност. В случая карам лодка, кръговам лодка, не знам как е правилно. И така, все пак не мога да ви покажа как жената готви, защото направих повечето от тях готви. Или как си бъркам доза протеин. Така че не е важно какво виждате, а какво чувате. Гледайте внимателно, отворете си ушите, вникнете в думите. Отделил съм не малко време да свада доста опростена информация, но въпреки това адекватна, че да мога да си направите своите изводи. Приятно слушане и гледане! Вече сме говорили по тази тема, но все пак повторението е майка на знанието, така че нека си припомним формулата, по която изчисляваме базовия дневен метаболизъм на тялото ни. Към него ще добавим всичките ни енергоразходни действия, които имаме през деня, като ходене, качване по стълби, колело, дали ще караме, фитнес, дори такива ежедневни дейности, като готвене, чистене, те също отнемат калории, които може да проследим. Дали е важно, това всеки от вас ще прецени сам. Давам прости примери, с които може да дам насоки. 1000 крачки са около 800 метра и са между 30 и 50 калории. Изкачване на 10 етажа са около 200 стъпала и са между 50 и 100 калории. Физическите активности, които съм извадил, са силова тренировка и кардио. В зависимост от интензитета на самата тренировка, за около 1 час би трябвало да изгоним между 400 и 800 калории. Като 800 мисля, че е много завишено. Каране на колело с леко темпо, около 15 км в час. За 1 час ще изгорим около 300 до 400 калории. С интензивно темпо, с по-висока скорост, около 25 км в час. Пак за около 1 час ще изгорим около между 600 и 800 калории. Ежедневните дейности също изгарят своите калории. Готвенето в продължение на 1 час е около 100-150 калории, почистването около 200 до 300 калории, градинарството е между 250 и 400 калории, пазаруването е между 150 и 250 калории. Тук е за 1 час съм го извадил като пример, а е много относително. Сега, ако за вас почистването е да пуснете робота, по-добре не го смятайте, все пак. Не ложите никой друг, освен себе си. Аз лично препоръчвам винаги да се взимат по-малките стойности. Даже може да се намалят още малко това, което съм задал. Да речем леко темпо с колело. Тук що казах 300-400 калории, но спокойно може да ги пишете 200-220 и така нататък. Готвенето между 100 и 150, спокойно може да го сметнете за 80. Това няма да ви навреди, напротив, ако искате да бъдете в дефицит, може само да ви помогне. Има дейности, които не се правят всеки ден. Пример за това ще дам фитнеса. 1 час, 3 пъти седмично, по 400 калории, 1200 калории на седмица. Като разлиш на 7 дни е по 170 калории на ден. Значи по този начин добавяте към базовия метаболизъм тия 170 калории, другите енергоразходни действия, които сте решили да включите, добавяте ги и тях. От общия сбор вадите
между 15 и 25%. Аз лично повече от 20% смятам, че е ненужно. Просто ще бъде напрягащо за вас и за организма. Така че вадите 20% и получен резултат. Това ви е калориите, които трябва да приемете за деня. Аз лично с моите сметки съм добавил само крачките, които са между 8 и 10 хиляди и 3 тренировки седмично по 1 час. Това, че всеки ден или почти всеки ден си игра с детето и това е там тичане, скачане, хвърлям го, дигам го и всякакъв вид такъв динамична игра, която имаме, не го броя, макар че рядко се случва да съм по-изморен от играта с детето, отколкото от фитнеса. Това не съм сигурен дали добре говори за самия фитнес или говори лошо за играта или няма представа. Вие ще кажете. Самото следене на храната, след като знаем колко калории гоним за деня, мисля, че да стоиш с тефтерче и да запишеш всяко нещо не е вариант. Има достатъчно приложения, които да правят процеса доста по-бърз и доста по-лесен. Едно от най-разпространените е MyFitnessPal, макар че аз лично използвам едно, което е изцяло на български, калориен калкулатор се казва. Има да си сканирам баркод, има да си избирам продукти, мога да си правя собствени рецепти. Доволен съм от него. Преценката ще остава на вас, кое е най-доброто и най-удачното за вас и кое ви е най-удобно за работа и така нататък. Тук ще отбележа една малка истина. Ако нямаш предварителен план какво и кога ще ядеш, много трудно ще достигнеш протеина, който ти си заложил за деня. Калориите сравнително лесно, просто ще намалиш порциите, ако си в дефицит, за който говорим в момента, и да кажем, че се справиш някакси, но протеина ще бъде много труден. Българската кухня, семейната такава, това, което се готви най-често в едно домакинство, не мисля, че е най-добрия източник на протеин, така да се каже. Естествено, може винаги да се добави протеин на прах, с което да компенсирате. Аз лично така се опитвам да се храня, като не натоварвам семейния бюджет или не много, защото все пак някакъв път си подбирам храната, разбира се, и не ям това, което половинката ми е изготвила. Но да кажем, в повече случаи се опитвам да се храня с семейната кухня и добавям протеин на прах. Това е решението, което съм намерил за себе си. В подкрепа на своите думи ще оставя малко данни с най-така често срещаните госби, да видите за какви протеини и какви калории става въпрос, и ако трябва да си набавите 150-60 грама протеин, какви порции трябва да ядете и колко калории ще отидат. Няколко пъти споменах за протеина и тук идва може би най-логичният въпрос: защо този протеин, какво толкова прави този протеин? Накратко казвам, той играе ключова роля в възстановяването и изграждането на мускули, функционирането на органите и цялостното здраве. Протеинът се състои от аминокиселини, които са градивните елементи на тъканите и органите. Има 20 аминокиселини, от които 9 са есенциални, които тялото не може да си произвежда само. С това трябва да ги набавяме чрез храна. Протеинът е задължителен за мускулния растеж и предотвратяването на разграждането на мускулите, когато сме в дефицит. Тялото ни използва протеина за няколко неща: изграждане и възстановяване на мускули, производство на ензими и хормони, функциониране на имунната система. И това е много сбито и накратко казано, разбира се. Плюс това, термичният ефект на протеина е най-висок в сравнение с другите макронутриенти. Извинявам се, малко ми се вързе език. Какво е това термичен ефект на храната? Термичният ефект на храната, най-общо казано, показва колко енергия изгаря тялото ви за храносмилването и усвояването на даден макронутриент. На протеин е около 20-30%, на въглехидрата е между 5 и 10, а на мазнините между 0 и 3. Което ще рече, ако изядем 100 грама протеин, ще са ни нужни 100 калории протеин, ще са ни нужни 20 калории само за да го храносмилваме и разградиме. Когато консумираме протеин, тялото първо го разгражда в стомаха на аминокиселини. Тези аминокиселини след това преминават в кръвта, където се използват за различните функции: изграждане на мускули, ензими, хормони и така нататък, вече ги споменахме няколко пъти.
ако тялото не се нуждае от допълнително протеин за тези всички процеси, идват два основни пътя. Окисление на енергията. Част от аминокиселините могат да се използват директно за енергия, с която да функционираме и да извършваме дейностите, които си извършваме. Или аминокиселите се превърнат в глюкоза в черния дроб, чрез сложен процес, който да изисква допълнителна енергия. Ако глюкозата не се използва за енергия, тя може да се складира като гликоген в мускулите и черния дроб. И само в изключително висок прием на протеин и излишък от калории, част от него може да бъде преобразуван в мазнини. Процесът е труден, енергийно неефективен, затова тялото предпочита да съхранява излишните въглехидрати и мазнини вместо протеина. В общи линии, яще месо, яще протеин, яще яйца и трудно ще качвате килограми. Естествено не е невъзможно, но ако минеме на пържоли и салати, няма драма. В общи линии това. Стига ви толкова за този протеин. Макар че аз и не знам чак толкова много, това ми е всичкото, с малко жокери от тук от там. Сега да разгледаме самото следене на тези калории, как ще ни е най-лесно да го правим целият този процес. Като за начало ще кажа нещо, което ще шокира много хора. Не е нужно да се слага абсолютно всеки залък преди това на кантария се мери. Най-общо казано, може да вземем приборите вкъщи, които имаме, с които сервираме черпаци и тем подобни някакви големи лъжици, вилици, с които си сервираме обикновено ястията, които ще ядем. Измерете ги няколко пъти с различни продукти, да речем черпак. Един път сложете таратор, един път сложете боб, един път супа топчета и там каквото си готвите, ваша си работа. Вземете най-високата стойност и приемате, че този черпак е тази стойност. По този начин, буквално слагайки си 2 черпака, знаете, че сте сложили 463 грама, да речем, и приключвате. Също може да бъде с яйца, плодове, зеленчуци, с по-голямата част от артикулите, които използваме на ежедневна база най-често. Да речем едно яйце 55 грама, един банан е 180 грама, ама дали е по-малък, ама дали е по-голям, ама дали яйцето е S или M или XL, 55 грама едно яйце, 180 грама един банан. Точка по въпроса. Повече не се коментира. И всеки път, когато ядете банан или използвате яйце, взимате тези мерки, които вече сте избрали. Естествено, ще мине време, окото ви ще свикне и ще може да дори да избягват от време на време тези мерки. Просто в момента, в който си го сипите в чиниите, вие като сте измерили 1000 пъти колко са 300 грама муската, вярвайте ми, ще имате доста точно око в това отношение. Ако ходите на ресторант, винаги има някакъв грамаж, между 350 и 400, да речем, за някаква салата или за някаква порция, винаги ги взимате по-голямата стойност, дали може да добавите малко от себе си. Това се прави с цел, нямате представа готвача колко олио е сложил, а олиото е огромно перо, което капка по капка много натешава в не ваша полза. Много е важно да знаете още нещо. Целият този процес с смятане на калории, дали тези, които ще изразходите или тези, които сте поели като храна, не е точна наука. Няма машина, няма човек, който да ви каже точно колко калории сте изразходили и точно колко калории сте приели. Така че тези малки трикчета са от голяма полза и ще ви улеснят живота, бих казал, много. Друго, което трябва да се вземе в предвид, течните калории. Течните калории са може би най-трудни за проследяване и най-сложни, защото много хора въобще, днеска съм пил 2 фрапета, колко са 2 фрапета, пичове, мацки, погледнете колко са 2 фрапета като калории, лошо ще ви стане. Така че чисто като течности, повече водичка, без кафе поне аз не мога, така че предполагам, че и голяма част от вас са по същия начин. Избягвайте да му слагате захар, има изкуствени подсладители, които вършат чудесна работа и намалят калориите. Аз лично съм на мнение, тук мога да поспоря може би с някакви хора, не знам дали съм прав, но аз лично подкрепям напитките, които са с 0 калории. То е ясно, че не са 0, но са толкова малко, че да кажем тях може да ги пренебрегнем. Както вече споменахме, това не е точна наука и за 10-15 калории
плюс-минус абсолютно няма да е фактор. Така че ако обичате такъв тип напитки, просто мирете на еквивалентен без захар. Силно препоръчвам. Мисля, че това мога да ви дам като съвети. Надявам се да съм бил полезен. Ако искате още съвети, последвайте канала ми. Ще се опитам да бъда максимално изчерпателен, без изключително много термини, които да усложнят целия процес и разбирането му. Така че това е от мен.